Айде пак. Айде пак сега. Чакай. Чакай сега, Милен. Чакай, снимачката. Чакай сега, Милен. Да. Чакай, Милен сега. Полека, внимателно, малко трябва да погорят. Ви какво сте се разбързали? Хайде. Айде, минуто. Айде сега ти. Айде още един път. Още веднъж. Айде. За тебе, бе. Айде, намисли си подарък сега. Намисли си подарък. Айде. За Най-хубавото желание. Браво! Айде сега стига за Миленчо, още един път. Последно. Последно за Добре. Миленчо. Последно за Миленчо и режем тортата. Да. Съгласни ли сте? Да. Оговорка. Последно. Няма повече. Не. Край. После После ядене. Филип, ти като и магията. хвърчат. Айде, две. Пали жълта сестичка, бе. Ти нали си на 2 годинки? Айде, чакай. Добре. Чакай, че ми се... Запали пръст. Хайде. Айде, минуто. Айде. Чакай, Филип. Браво! Айде режеме тортата. Браво.